И каква досада е това. Сега бих препоръчала на майстора да премести малко по-на сянка устройството си. На това клипче ще можете да се насладите в Фейсбук. Фейсбук. А къде? В YouTube? В YouTube. Добре. Но също имаме огромна нужда. Както виждате, ето там седи един малък помощник. Зад дървото седи скрит, защото е опасно, хвърчат с търготиня. Той е много послушен. Помахай на камерата, помощнико. Браво! Така, да изключвам ли за момента? Изключвайте за момента, ще продължим с трета част на цепване на дървата. Добре. Така. Започва третия етап от насичането на дървата. Ето тук вече мястото е празно. Всички са нарязани. Трябваше по-плавничко, така. И виждаме как върху нарязаните дърва майсторът пие кафе. След малко ще започне последната фаза, а именно нацепването. Ето така. Да. Скоро ли ще започнете? Да, драги зрители, втората част, а именно нарязването на дървата, завърши успешно. Много успешно. По технически причини не заснехме финала на нарязването, но резултатът е пред очите ви. Да. Цялото това нещо приключи за около час, може би, час и нещо. Да. От един сам човек. Целият този огромен куп, драги зрители, ви напомням, че се превърна в нарязана купчина дърва. Ето тук виждате последната нарязана партида. Все още на своето място върху стойката. Ето така. Може ли да се каже, че стойката се доказа като много добра? Стойката, изненадващо за мен самия, издържа на напъна, съвсем безпроблемно. Очаквах да има известни проблеми като неустойчивост, например, защото краката не са достатъчно широки в основата, но се оказа, че такъв проблем няма. Тя е забита в почвата, нали така? Съвсем устойчиво стои. Да. Очевидно ширината е достатъчна. Заварките издържаха, също изненадващо за мен самия. И въобще може да се каже, че успеха е 100%. 100%, разбира се. Малка забележка, че е необходимо да има нещо удобно за завързване на въженцето. Да, примерно 2 куки на мястото на... Ето тук. 2 куки на средната гредичка навършат напълно чудесна работа. Да. На принципа на, мисля, че се казват кнехтове в ветроходството. Чудесно. А може да се ползва и ластик от багажник на кола. Може. И така, както се казва в един виц, почивката свърши, потапя се. Започваме с насичането. Цялата тази огромна купчина сега трябва да бъде насечена. Това е най-трудната част, защото е изцяло механично. Не може да бъде приложена никаква
Механично колко да е механично? Никаква Ако се цепе техника. дърво по дърво, е малко тегава работата. Да, нашият майстор може би също е измислил някакво улеснение. Е измислил или видял от световния опит. Сега ще слагате всяко дръвце и ще го цепите с брадвата на 4 половинки, нали така? Мисля, че това е прекалено устарял метод. Защото ако сложим едно дръвце и се опитаме, държа да ви Да обърна представите внимание. вашата брадва. Това е брадва руска, Руска, да, известни със уралски своето... каван и топор. Да, те са известни със своето дървосекачество. Има си специални буски, Сибирска брадва, които уралска. да, с буските си брадвата много Като по-лесно клин. цепи дървата и се е доказала до момента. Чудесна брадва. Да И видим така. как ще се справи с този огромен куп. Ето, виждате за какво става въпрос. Пън по пън довежда до многократно навеждане, гонене на парчета. Да не говорим какво хвърчане и опасност Да не говорим. представлява за близко стоящите. Да не говорим. Какъв опитен дървосекач съм аз. Да. Така, това не ми харесва. Това определено не е моя начин. Мисля да направя следното. Нима ще цепите по 2 с един удар. 3 дори. Да видим какво ще излезе. Далечните крясъци, които може би дочувате, От малкия помощник. са от малкия помощник. И така, драги зрители, Така, вземаме един колан. половината от подготовката е свършена. Колан за кола. В случая колан за кола, ако имах ластик от багажник или стара автомобилна гума, също щеше да ми свърши работа. Примка ласо си правите. Стягате дървата да не бягат. Вързвате един най-обикновен самозатягащ се възъл. Не знам дали драгите зрители могат да видят. С ръкавици е малко търсене, но сега ще оправим положението. Ето го, това е самозатягащия се възъл. Добре. Надявам се схващате идеята. Да, да се Пънчетата да не захванат се разбягат. пънчетата. Взимаме уралски каван и топор. Да. И започваме. Леко.
До тук половината от работата е свършена. Сега ще минем още веднъж в напречен план. Това е един гнил пън. Но дори и той се предава. Забележете, драги зрители, колко малки стават нацепените дърва, готови за печката. Та-дам! И така за 38 секунди имате нацепена тази огромна купчина дърва. Превъзходно! Сега ще очакват само да бъдат занесени на мястото.